Никога не се шмугам между две коли, които върват заедно една до друга. Никога не се шмугам между камиони, да изпреварвам по грешен начин. Никога не се шмугам да изпреварвам по грешен начин. Познавам пътните знаци, въпреки че нямам книжка. Аз знам пътните знаци и знам как да карам. Никога не се шмугам между две коли, които върват заедно една до друга. Никога не се шмугам между камиони, да изпреварвам по грешен начин. Карам по главни булеварди и по автомагистрали, дори по главни пътища. Филите са в нарушение, защото аз на даден участък на Околовръстното или на Цариградско тествам самата тротинетка за скорост. Но заради тяхното любопитство, те надуват колата до скоростта на тротинетката и дига 100, където ограничението е 80. Тествам самата тротинетка за скорост. Автомобилите са в нарушение. Толкова ли не мисли, като разсъждаваме? Ей, мили ли, ти на магистралата? Лудата тротинетка, джика. Или не, още просто... призрак на пътя. И също така съм и предизвикателна. С някоя рокличка, с някоя розово клинче, като правя с тротинетката и то. Естествено, че ще извадат телефончето и ще снимат. Само едно нещо да уточня. Никой не е достигал скорост от 120 км в час с тротинетка в България. Ти си първата. Да, на автомагистрала Черно море, край Варна. Ей, мили, лети!